Приетият днес закон не само, че не застрашава националната сигурност, но прави нещо много полезно и в съответствие с националния интерес и сигурност на България. А именно, разгражда законодателните основи на тоталитарната власт, която Борисов и Цветанов установиха през последните 4 години. Собствено това се случи още в началото на мандата им, есента на 2009 година, когато Цветанов си присвои всички особени функции на Държавната агенция за национална сигурност. Припомням, че Държавната агенция за национална сигурност бе създадена въз основа на специален закон, именно като отговор на справедливите критики на нашите партньори за недостатъчната ефективност на системата на Министерството на вътрешните работи като противодействие на организираната престъпност и корупция. На ДАНС през 2008 година бяха вменени някои по-специални функции, които през есента на 2009 година Цветанов побърза да си присвои и така се установи една абсолютно концентрирана и, забележете, безконтролна власт. Ето това е истинската опасност за българската демократична система, оттам за националния интерес на страната, и беше политически дълг на 42-то Народно събрание да внесе съответните корекции, а именно да разгради законодателната основа на тоталитарната власт. Твърде несериозно е ГЕРБ да искат заседание на Консултативния съвет по национална сигурност всеки път, когато един или друг закон не им харесва. Аз бързам да ги успокоя, че вероятно няма да им харесват и други законодателни инициативи на управляващо мнозинство в 42-то Народно събрание. И това е естествено, защото друго политическо направление управлява страната днес. Полезно за България е да 42-то Народно събрание да приема и други актове, с които ГЕРБ естествено е, че няма да са съгласни. Бих искал обаче несъгласието на ГЕРБ да е аргументирано, а не продукт на самоцелна, деструктивна опозиционност. Ще повторя за сетен път, че това е пътят на превръщането на една голяма опозиционна партия в партия от миманса на българската политика. Това неизбежно ще се случи, ако ГЕРБ продължат с тази своя деструктивна политика.